Страхотна тревна настилка, която очаква българския шампион в двубоя срещу най-титулувания клуб в Полша, Легия Варшава. Уточняващи въпроси от мен. Освен стартовата 11-торка и формацията, можем да кажем, че е добре позната. Приблизително на около 30-40 минути разстояние е Вайдринг, общината в област Кицбюел. Казано се срещат Лудогорец и Легия Варшава от местата, където водят своите по-голяма част от своите титуляри. Подменя Руй Мота спрямо двубоя с Слави. Ерик Биле. Вече в наказателното поле централния нападател на Лудогорец. Подаване към Якоб Пютровски, който обаче бе изпреварен от стража на поляците. Начало на ЦСК, но най-вече на фона на представянето, което имаше тима на Едуард Йорданеско на предходното европейско първенство, именно националния отбор на Румъния. Сега първи тест имате, колеги, около тази контрола. Бе отчасти насочено и към по-генералните изводи за това как ще се подготви тима на Едуард Йорданеско за претенции тук за нарушение от страна на поляците. Играта обаче продължава. Лично от игра за Кайо Видал. Леко центриране в наказателното поле. Топка в краката на Агибу Камара, който стреля. Прави го неточна стопка в крака на скъсен периметър от пространство. Тук обаче ситуацията просто задължи и странично хвърляне на поляците. Маркиране е за 38 за Легия Варшава. Йорданов центриране в наказателното поле. Възможност за изстрел към вратата на поляци. Цяло подменя тревната настилка на своя стадион. Седмица след това Йорданеско и компания гостуват в Казахстан. Именно Легия сега атакува. Изстрел по диагонала, който е доста неточен. Мота дава инструкции на своите футболисти да се изнесат по-напред по терена и да пресират. Преса, която не даде резултат. Изпълнението от дистанция. Сантиметри тук представляваше разликата. Текпетей. Агибу Камара е това, извинете. Възможност за Агибу Камара. Възможност за Лудогорец да открие резултата. Якоб Пютровски безупречен от 11 метра и по този в погрешния Георген Елитим. Възможност сега за поляците. Изстрел от добри бяха действията в тази ситуация, посредством които спечели Легия. Би следвало да очакваме спрямо това, което виждахме от Гонсало Фейо. Сега с Едуард Йорданеско. Доста по-различна е ситуацията за Лудогорец под ръководството на Руй Мота. За него обаче след изпълнението на Сон, което е много добро, същото важи в пълна степен и за намесата на Кацпер Тобиеш. Че работил като помощник треньор в Алфатех, в Атромито, Стандарт Лиеж, Легия Варшава, Брага, Вашко да Гама, Газиентеп, Моерензе и Естеглао. Пропиляха тук си Кайо Видал. Подаване и изстрел на Текпете от дистанция в близост до вратата, но не точно изпълнение. Комбинира с свой съотборник Аугустиняк. Добре разиграха поляците. Топка в наказателното поле на Лудогорец и възможност за Легия да изравни. Всичко това можеше да се случи. Първо ще стават и повече. Страхотно взаимодействаха футболистите в бяло и черно в тази ситуация. Йорген Елитим комбинира със свой съотборник. Изстрел в ръка. Комбинира с Емерсон Родригес. Влиза навътре. Продължава със своя дрибъл Емерсон Родригес. Добре. Комбинира с Агибу Камара. Изпълнение, което е неточно. Отпадането от молдовския Милсами с общ резултат 1-3. Възможно за Легия. Опасно изпълнение тук на Аугустиняк от германския втородивизионен Кайзерслаутърн. Опорен полузащитник е Филип Кауч. Серджо Пат изпусна топката. Нямаше обаче футболист на поляците, който да стреля.
Даване в наказателното поле. Брилянтно. Комбинира с Дерой Дуарте. Кауч. Страхотно подаване от страна на Филип Кауч. Изстрел след това, който е спасен от стража на поляците. В момента, в който явили се от Пейката, централен нападател на поляците. Още една възможност за Легия и този път попадението е на лице в 70-та минута, който Клод Гонсалвеш разигра със свой съотборник, за да даде тази асистенция, да бъде привлечен от Волсбург. Сериозна преса от страна на поляците, която принуди Дамян Христов да Играта е подновена. Още един изстрел, коварен рикошет и по диагонала към Станислав Иванов, който бе надигран в индивидуалния дуел от футболист на Легия. Все пак възможност за Лудогорец да поведе отново в резултата. Ерик Маркус. Добър финт на Маркус. Изстрел и 2-1. Българския шампион. Всичко стартира тук от загубената топка от Станислав Иванов, който получи необходимата му помощ, за да може Лудогорец да си възвърне контрола. Изстрел към вратата на орлите и изравнителен гол за втори път в хода на срещата. Как се стигна до това попадение? Центрирането на Моришита, избитата топка и след това удара по диагонала от страна на абсолютно непокрития офанзивен футболист на поляците. А това е и последния съдийски сигнал.